Следващото е да усетиш целувката на Посейдон. Добре. Степенувай тези 5 гадни чувства на сляп. Да седнеш върху дъвка. То реално ти не разбираш веднага да ти ще седна върху дъвка. Да разбереш, че седнал върху дъвка. Добре, това е гадно. Ама има и по-гадни. Четвърто място. Следващото е да се боиш след парти и да не знаеш къде си, да не помниш какво се случва. Това е много гадно. Второ място. Следващото е да усетиш целувката на Посейдон. Добре, пет е най-гадното, нали? Да. Пет е най-гадното. Не, реално Едно е най-гадното. Да. Добре, аз имам 2, имам и 4. Да. Ако искаш още такива забавни и разтоварващи видеа, последвай. Целката Посейдон не е кой знае какво. Карам се. Така, Не мога. Добре. Ай, 3 ще го сложим. Следващото е да усетиш, че се забравя паспорта точно преди границата. Той е ужасно, човек. Той го слагам на едно. На един моя вер му се беше случил в Гърция и беше чакал 7 часа на границата, брат. Да, предпочитам 50 целувки на Посейдон. Една се друга. Една се друга. Направо един мъркуч на гърка. Аз Посейдон много те обича. Любимия ми гръцки бог. Добре. Последното е да изпуснеш звучно газ. Да изпуснеш звучно газ на обществено място. И пето място. Пето място. Да.